Аз да изпитвам ужас. Как може да те видя от тази елетера, бе? Дрин! Ева, кажи сега, ще го казах. Дрин! Гърлото. Кошмар. Обе! Кой изпитва да ме рекетира? Защо не виждам картата? What the fuck? Показва се. Някой джойна с... някой му спрецака микрофона. Oh yeah, bitches! Come to me, bitches! Не. Не. Толкова голям фейл. Също не Minecraft Daily ми беше една от най-успешните поредици. Мара, ако ви кажа как ме боли ръката. Вената ли е? Какво е? Аз не знам. Това прави човек. Леле! Чувствам се. Опасност. Ще скоча по-настрани. Ще направим ли килче? Не, няма да направим килче. Браво, мене. Нито един кил. Сега, мазната тактика. Нимай ги избикме, ние не сме ги. Никой. Не гледайте надолу. Мали, той направи трипъл кил, браво мен. Нещо не мога да направя нито един кил сега. Оставе! Те всички измяха аз докато... Спечелихме ли? Аз не виждам никой жив. Браво! Имам рождение, не искаш името. Не, само че ще ти чести рождение. Не, че ти рожден ден, my friend, ще ти здраво. Ще оцелиме ли някой? Как ще ти се размине, бе? Ще оцеля ли? Не. Добре, трябва да оцеля по-дълго. По-дългото оцеляване. Айде! Как ще се отместиш, бе, мен? Как ще се отместиш? След си викам аз направих кил. Айде! Мали някакъв кошмар е тука, бе! Дори се преобръщат, хора умират. Крака навсякъде. Така си степа. Не искам да рискувам. То пък какво прави там? Идва ли някой? Идва, ма закъснях. Опа! Get wrecked! То спадна! Опа! Get wrecked! То го закъснях! Мислех, че ще съм убия, но така и той ме уби, трябваше просто да го гръмна. Мислиш ли да правиш гейминг сетъп? Да, мисля. Но първо искам да си направя всичко на Razer, след това да направим видеото, в което ще направя, нали... Не румтор, защото няма какво да ви показвам в стаята, по-скоро ще направя само, нали, да си покажа сетъпа и така. Но искам да е всичко хубаво, не сега това е на тая марка, това е на тая марка, другото е на друга марка, третото е на някакви, дето изобщо не сте ги чували. И така. Добре, please, don't kill me. Аз убих един човек! Уоу! Искам си наградата, искам си наградата. Двама започват да се увеличават, бе. От един станаха двама. Леле, мали, сега трябва да скачам. И сега някой ми изцепи така. Това беше болезнено. Мали, само гледам как се доближава. И как живота ми се свършва. Добре, снуза по него гръмнах. Снуз! Sorry, my friend! Когато започва стрима? Преди час и 40 минути. Какви час и 40 минути, бе? Час и 10.
Нещо вече заспивам. Тук се изложих на това. Тук се изложих. Бум! Прави повече... Не, мен, какво правиш? Да ме прецакаш ли искаш? Тук да ме гръмнат. Леле, те са много, бе. Тройка, шестичка са, добре. Шестима са. Не мога да видя нищо! Добре, убих един. Тая кола как падна. Останаха петимка. В един клас се смелпа много ясно. Леле, не, кола. Плиз, то да не ме види. Ох, то с какво правеше, бе? Нещо беше заспал. Абе, ние защо сме толкова малко, бе? Точно сега ли трябваше му убие, бе? Victus Gaming е на 1.9. Еми, добре, на 1.9 тогава. О, на 1.9 е много трудно. И гадно. Аз лично го бога. Под Victus няма минигейм. Няма минигеймс. Да. What? Ми ще намерим друг сервер тогава. Rest in peace, my friend! Нека мене бомбата, мале! Какво? Знам един сервер, дето има много минигеймсове. Ама премиум ли е? Не. Добре. Стой далеч от мен! Браво. Ай сега! Има и Hide and Seek. Супер. Не. Аре! Рип! Как не умря, бе? Човек, тук се чувствам не на Втората световна война, може би на Третата световна война. Ужас. Гледай какво става, тук вместо самолети коли умират. Тук гърмат прости. Лоша преценка. И в този сервер има мод, в който ти си може да ставаш зомби и да биеш по другите играчи. Добре. Този сервер български ли? Не. Супер, значи. Не го сказвай сега, защото някой да не си направи регистрация с името ми, защото е ужас. И гледай как лети трупче! Как пада като дърво? What the fuck, бе? Да напиши ли IP-то в групата? Добре. Така като скачат по диагонал е много трудно за оцелване. Но пак ги оцелва, бе, айде де! То стана последния. Няма как да не го убиеме, то сме толкова много, че... Нашия се самоуби, браво, бе! Майнак! Той пич май си мисли, че има шанс. Защо ли? Бум! Аз как не го убих, бе? Ай всички по това! Не, по това. Леле, някой го отнесе, добре. Аллах Акбар! Играй FIFA 14, не FIFA 16. Къде е саботора? Няма саботон, има стъп с Патреон. Леле, дано не умрат веднага. Please. Don't kill me. На някой микрофона му бъгна. Убих ли някой? Не. Някой му бъгна микрофона, бе.
Няма. Не, аз го чувам. Вече не го чуваме. Не говоря по скайп. Victus Gaming ли ще игра? Не! Той се самоуби, он я уби тоя. Опа! Ванката! Rest in peace, Ванка! I'm sorry. Можеш да ми препоръчаш някакви бутонки? О, пич, на мен много удобни са ми адидасите и гледам по принцип само адидасите да си купувам. Но за да не изглежда твърде тъпо си купувам и други. Опа! GG Gamer, еми GG, my friend. Останаха малко. Мале, този раут може да го спечелиме. Леле! Не знам колко от нас ще останаха живи. Лоп! Снуза също замина. Остана само един май. Я! Да, само един остана. Само и... Yeah, bitches! А? Мале, това се чуваше все едно... Не знам, роботче. Чисто роботче. Това е новия съд. Ау, пичо, прави си микрофона, please. За наше добро е. Айде! О, той го оцелих. О! Ей, той ме отнесе.